Покажа какво имаме в къщата, която, която под наем сме наели, мъжа ми е наел. Имаме бревил, който е наистина много лесен за употреба, тъй като няма това предварително рязане, както в другата ми сукавица сквачка. Това е навън, колко е приятно, още не е изгряло слънцето, но спря да вали. Спря да вали е много приятно, даже виждам хора там се разхождат кучетата, явна пътека. Ще разглеждаме по-нататък. Ето това сега е от сутринта, което се... Това е моят пасатор. А какво имаме по-нататък? Дейвид Уолф, добре си е свършил работата. Имам книгите на... Аз определено имам няколко бройки от различните книги. Книги, които харесвам, купувам по няколко бройки, защото много подарявам на хора около мен. И това имаме още моя Вера. Това е моят термос, който аз ползвам всеки ден. Сега ще покажа. Тук имам друг шкаф за първо употреба. В този шкаф какво имам? Мака. Имам мака, какаово зърна. Не, това са нипс. Това е куркума. Чия семена, тъмни чия семена. Не, да, това са чай, а чия семена, това са пак чия семена. Няколко вида чия семена. Това е зелен чай, лелено семе, риган, дефинов лист, органични чайчета. Това има, това беше тук. Това са пак пасаторче и неща за опаковане, най-вероятно за хладилника. И, доколкото разгледах, другите шкафове има само съдове, но тук има неща, които аз ползвам. Така, това е The Junk Drawer. Това е нещата, които най-много намерих като junk е паста. Паста, преработена паста, която е без глутен, общо взето. Киноа и кафяв ориз, това са орехи, слънчоглед. В екстрени ситуации аз ползвам за децата на паста. Това е киноа паста, още киноа. И такова би ползвала. Това е само киноа, зехтин, ленено семе, още ленено семе. Това е нищо. Това са моите треви, трубички, кокос и голям шев зехтин. Който сигурно е доста отдавна, тъй като това е много зехтин. Общо взето е това и сега се подготвяме да излезем навън. Чао!